Илхан Кючук, евродепутат от Движението за права и свободи в групата Обнови Европа. Това са либералите. Точно така. Новото име в Европарламента. Здравейте, господин Кючук. Здравейте. Тримата евродепутати от ДПС гласувахте въздържал се по резолюцията за България. Какво значи? Заедно с още 9. Общо 12 от групата на либералите. Защото имаме различно мнение по ключови въпроси. Първо обаче да започна от заглавието на резолюцията. Много пъти се говори, че тя е за корупцията, че тя е за върховенство на закона, свободата на медиите. Тя е за това, но тя е за, и за още нещо, за основните права. Ако се вгледате задълбочено, ще видите, че тя е за върховенство на закона и за основните права. Ние смятаме, че констатацията в частта основни човешки права и свободи на Европейския парламент е правилна. В същото време обаче смятаме, че другите констатации са недостатъчно задълбочени. И ако се направи паралел между двата доклада, този на Европейската комисия, който е много експертен, с голяма тежест и заслужава да бъде четен думичка по думичка и няколко пъти, то на Европейския парламент позицията е по-скоро политическа. Получи се сблъсък между лявото и дясното, разбира се, с тежък български момент, с тежка българска окраска. Либералите обаче като цяло подкрепиха резолюцията срещу България. Либералите са политическа сила, която се основава на ценности. И ние уважаваме тези ценности. Но заедно с това смятаме, че познаваме по-добре страната си от всеки един друг евродепутат, било и то в групата на европейските либерали. Приемането на тази резолюция подкрепа ли е за протестите в България? Големите демонстрации и протести на гражданското общество, които продължават без прекъсване повече от 3 месеца, буква М от преамбюла, за които още в първата точка се казва, че Европарламентът изразява своята солидарност с българският народ в неговите легитимни искания и стремежи за справедливост, прозрачност, отчетност и демокрация. В последната част съм абсолютно съгласен. Българският народ има своите легитимни искания, но трябва да съгласен? Бъде разделена частта с протестите и с протестиращите. Ако в началото протестиращите бяха основни млади хора, завърнали се от Западна Европа, добре образовани, искат да променят дори и политическата система, имаха своите резонни очаквания, разбира се, имаха и своя наивитет. От друга страна, видяхме и някои моменти от протестите, които, меко казано, имаха пошъл характер. Аз приемам правото на всеки един да протестира, било и то пред централата на Движението за права и свободи, но не приемам да бъдат замерени българският флаг, флагът на либералната партия АЛДЕ и този на Движението за права и свободи. Защото те трите символизират единството, националния суверенитет и европейската перспектива на страната ни. Точка 4 подкрепя вашето искане за предизборна кампания на чужд език. Още в преамбюла се цитира Венецианската комисия и Организация за сигурност и сътрудничество в Европа, че българският изборен кодекс възпрепятства езиковото многообразие и правото на глас на гражданите, живеещи в чужбина. Нека да го поговоря малко повече по този въпрос. За него знаят както българските евродепутати и граждани, така и моите колеги либерали. За разлика от другите политически групи, ние не сме настоявали определени текстове да влязат в самата резолюция. Този въпрос е ясен за тях. През годините ние сме го обяснявали достатъчно ясно. Този въпрос това не го вкарахте вие. Този въпрос е хроничен. Не, това е предложение на европейските либерали, на нашата група, но ние не сме организирали пропагандна кампания или не сме предлагали текстове през наши евродепутати. Колеги, искате кампания на турски език? Не е вярно, господин Кучук. Не е вярно и тук е грешното тълкуване. Искаме да се провежда кампания, когато на език различен от официалния български, когато има необходимост и когато това се осъществява с преводач. Да ви дам един пример. Да кажем, господин Вебер идва в България, Европейската народна партия е голяма партия, тя идва да подкрепи своите чинове в лицето на класическата десница в СДС, в лицето на гражданите на европейско развитие ГЕРБ и господин Вебер трябва да говори на език. По закон това трябва да се случи само на български език. Обаче господин Вебер не знае български език. На какъв език той ще си комуникира?
Време, на английски. Ако се запише, че кампанията може да бъде на чужд език, тогава няма да има пречка. Вие в села с турско население в България да говорите всички на турски. Всички български села са български села, нали така? Всички села в България са български. Няма турски села, няма арменски села. Така, но села, население, всички, които са хора, които са да, с турски това, етнос, пред тях вие да може да говорите на турски. За това и аз казвам нещо много важно. Когато има необходимост и когато това се осъществява с преводач. Винаги с преводач. Винаги. Ако видите в аналите на Българско народно събрание, това са били предложенията на Движението за права и свободи. То няма да има. А ще има ли необходимост някога вие във вашата кампания да говорите на турски в българско село? Понякога има необходимост. Защо, защо обръщате разговора само обаче, че трябва да се говори на турски? Нека да се говори на различен език. Не, защото... аз с господин Ковачев го обърнах пък точно примера, който вие дадахте. Нека да вие да изговорите този упрек, който нека е към, да го изговоря, към вас. Да го изговоря този упрек. Че ДПС иска на турски. Това е. Не, ДПС упрек. Иска да се говори на друг език, освен официалния български, когато ситуацията го налага и когато има преводач. За да бъде категорично ясен. Ама коя е ситуация? Защото казахте, че може да има ситуация. Ето, вие да ето, трябва в българско село да говорите ето, на турски. Давам ви същия пример с господин Вебер. Той има правото да бъде кандидат за европейски избори. ГЕРБ го препознаят. Идва в България, започва да провежда предизборна кампания. И той е изправен пред два избора. Единият да мълчи през цялото време, и другият да бъде глобен. Как господин Вебер да проведе предизборна кампания? След като закона първо му позволява да го направи това, но след това го ограничава. Лимитирайки езиковото многообразие. Лимитирайки възможността му да го комуникира с избиратели. Точка 5. Се говори за наложените ограничения на журналистите в помещенията на Народното събрание, с които се намалява техният достъп до парламентаристите и оттам възможностите за медиен контрол над работата на законодателният орган. ДПС се подкрепя ли да бъде върнат достъпа на журналистите до депутатите да. В българския парламент? Абсолютно да. Нека да припомня на вашите слушатели, че Движението за права и свободи иска оставката на госпожа Цвета Караянчева. Беше казано, че и това е една от причините за нашето искане. То какво стана с тази оставка? Нямаше ли да внасяте официално искане? Има консултации между отделните политически групи и тук ще се види кой къде застава. А очертава ли се скоро да го внесете, за да има гласуване? След консултации на то, всяка вероятност. Защото много време стана това консултиране. Аз бях стана с впечатление, че веднага едва ли не БСП също, нали е за... Ми явно не всички са на нашето мнение по въпроса. Съществени точки. Точка 6, в които се говори за главния прокурор. В ДПС съгласни ли сте, че има проблем с процедурата за номинирането му и с механизмите за отчетността му? В ДПС нямаме отношение по избора на главен прокурор. В ДПС нямаме отношение по избора на председатели на ВКС и на ВАС. В ДПС никога не сме коментирали конкретните действия на тримата големи и не сме се бъркали в работата на съдебната власт. Защото нито Конституцията, нито българските закони ни дават правомощие в това. В ДПС ние политиците се отнасяме отговорно към избора на тримата големи. Също така ние сме наясно с нашите правомощия. Нашата власт е в рамките на Българското народно събрание. Нашата власт е в рамките на Европейския парламент, където сме евродепутати и съответно там, където сме в местната власт на страната. Ние друга власт нямаме и не търсим, за разлика от други политически сили. Трябва ли да се прави промяна в начин, по който се номинира, избира нали беше и се отчита главно? Трябва ли сега друга промяна? Очевидно това. Сега има, нали? Сега очевидно има вашите колеги либерали искат обаче пак промяна. Нали има сега отчетност? На всеки 6 месеца главният прокурор трябва да се отчете. Вие не сте съгласни с колегите си либерали? Не става въпрос само за колегите ми либерали. Както и социалистите, както и левицата, и както и депутати от ТНП, които смятат, че трябва да има промяна. Ние сме на мнението, че ако има необходимост от промяна, тя трябва да бъде осъществена в рамките на един задълбочен структурен диалог в страната. Е, има или няма? Ще отказвате, ако има, аз ви питам, има ли нужда или няма нужда? Ние казваме, че ние нямаме отношение по този процес. В компетенцията на Висшия съдебен съвет
е да избере главния прокурор или председателите на ВКС. Да, но гласувате за членове на Висшия съдебен съвет. В рамките на парламентарната квота, разбира се. В тази връзка вие имате връзка с процедурата. Тази връзка ние... Смятате ли, че трябва да се променя процедурата или не трябва? Тази връзка ние изпълняваме закона такъв какъвто е. Не смятате, че той трябва да се промени? В този момент не стои това дневен ред пред нас. А колегите ви либерали какво казват от другите държави, които масово подкрепиха тази резолюция? Те защо смятат, че трябва да има някаква промяна в отчетността на главния прокурор, в начина на избирането му? Те, вижте, как ви го обясняват? Те защо подкрепят тази точка? Вижте, това, което се опитах да обясня още от самото начало. Има два текста, които говорят на различни езици. И има много български политици, които са изгубени в превода. Единият е на Европейската комисия, който е много по-задълбочен, и втория е на Европейския парламент, който по-скоро обрисува някакви политически тенденции в страната. Затова и ние се въздържахме в крайното гласуване на този текст. Познавайки задълбочено процесите в страната. Групата, в която сте, не се въздържа. Те какво ви обясняват? Те защо смятат, че трябва главният прокурор да се избира по друг начин от този, по който става България, да се отчита по друг начин? Нали не очаквате един евродепутат от Ирландия да познава от А до ЙОА конституционните механизми? Отдавате го на неинформираност. На България или обратното. Аз да познавам всички конституционни детайли на ирландската. Да, но само, че вие не сте отишли в Европарламента да гласувате резолюция как Ирландия си избира главния прокурор, докато ирландците гласуваха. Но утре може да се случи, утре може да се случи обратното. И аз да се наложи да гласувам по един или друг въпрос, свързан с Ирландия. И когато не съм достатъчно запознат, отново ще бъда на същата позиция, ще се въздържа. А те не се въздържаха, ирландците, заради Поморие, да не би да не са се въздържали. Вероятно. Следващата точка от, това е точка 7 от резолюцията, в която се говори, така преведено казано, че в страната няма правосъдие. Говори се много общо. Да, и се казва, че в страната няма правосъдие. Конкретни примери. След което в последното изречение обаче на въпросния параграф се казва, че България е направила определени стъпки по подобряването на борбата с корупцията. А вие какво знаете за този случай за Поморие? Не знам каквото знаят всички останали колеги. Един частно правен спор. Ние сметнахме, че това не е мястото да попадне. Обаче попада и Росенец. Него в частно правните спорове ли го слагат? Не. Ние за Росенец имаме ясна позиция. Наричат случая с крайбрежния в Росенец. Знам много добре какво пише вътре, да. Знам много добре какво пише там. Не опитахте да разубедите либерали? Защо не успяхте да разубедите този Росенец? Ние сме информирали колегите си с нарочно писмо преди 3-4 месеца, когато се възрази пиарската акция на определени политически сили. С случая Росенец нашите международни партньори са запознати. Това какво представлява Росенец, ние смятаме, че там няма проблем. Когато му дойде времето, ще кажем повече какво знаем. Те искат задълбочено проучване. Но ние не сме против това. На крайбрежния имот в Росенец. Всички случаи могат да бъдат подложени на задълбочено проучване. Ние нямаме никакъв проблем с това. Но те трябва да бъдат направени в България. А трябва ли да се проучва този случай? Ние смятаме, че няма проблем. Но в същото време смятаме също, че ако някой иска да проучва задълбочено, това е в рамките на компетентните органи. Нека да го направят. А според вас какво задълбочено трябва да се проучи в звукозаписите? Появили се през лятото на 2020 година? Кои звукозаписите говорим? Вие кажете, Европарламента така се изразил в резолюцията. Звукозаписи имаше в двете институции. Имаше в президентството звукозаписи, имаше и в Министерския съвет звукозаписи. Нека да бъдат проверени, нямаме нищо против. Кой е въпросът, на който трябва да се отговори? Да бъдат проверени. Какво да им бъде проверено? Записите. Дали... Какво ще бъде проверено е въпрос вече на разбиране. Нашето разбиране винаги е било, че компетентните органи могат да проверяват. Не някой друг. Точка 8 е за отмяна на наказателно-правните разпоредби срещу клеветата. Трябва ли? Това е във връзка с... Та има 3-4 точки, свързани с... Дали да бъдат в наказателния кодекс, вероятно? Да, дали към настоящия момент, нали са? Да, сега са. Искат отмяна евродепутатите, Европарламент.
Нека това да... като пречка пред журналистиката е посочено. Нека да бъде разгледан и този въпрос, но аз смятам, че и да остане в сегашния вариант, това не би влушило ситуацията. Според вас, правилна ли е констатацията за неприемливо използване на насилие и непропорционална сила, включително срещу жени, деца и деца с увреждания? Това е точка 11. Ако гледате една конкретна снимка, която е видяха мнозина от колегите, вероятно такъв ще бъде извода. Но ако се гледа по-голямата, по-цялостта картина, вероятно ще стигнем до общия извод, че всеки има право да протестира, но стига това да бъде в рамките на законите на страната. Точка 12. Тя говори за затворите и в нея има и текст за продължително прилагане на ограничителни режими в местата за лишаване от свобода. Трябва ли да бъде намалена възможността за арести преди присъдата? Които това трябва арести... да го прецени прокуратурата. Чест... Не, става дума дали законодателно да се сложат ограничения. Със сигурност има неща, по които трябва да се проведе диалог. И това беше и предложението на Европейската комисия с доклада. Аз съм радостен от факта и това ми дава по-голяма надежда и увереност, че ще започне този много интензивен диалог, както с петте държави, които са първи по мониторинга, така и с всички държави, за да има основания за едно съравноваване между отделните държави, а не да бъдат извеждани пред скоби само две държави, какъвто е случай с механизма на сътрудничество и проверка. Стигаме до точките за съдебните решения в Страсбург срещу България. 79 неизпълнени в точка 13, незачитане на процесуални права, точка 14, точка 15 е точката, където под линия се говори за решенията за нерегистрирането на Обединена македонска организация и Линден. Решението в Страсбург. Каква е позицията на ДПС? Ако се гледа само конкретния текст, категорично ние сме за отхвърлянето му. Но това беше в комбинация с още няколко момента, които няма как да бъдат отхвърлени, защото те са част от фундамента на Движението за права и свободи. Борбата срещу дискриминацията, уважаването на различието, защитането на човешките права и свободи. Нека да припомня, че това са изходни ценности на ДПС и ми се струва, че темата за човешките права и свободи не могат да бъдат буклук изхвърлен в кочето. А за Омо и Линден, но какъв, за Омо и Линден, какъв е изходът от тази ситуация? Да поговорим, България е формално осъдена. Трябва да поговорим малко по-сериозно. България е формално осъдена и има две процедури, които текат в Съвета на Европа, две междинни резолюции на Комитета на министрите на Съвета на Европа и въпрос на дипломатически и политически усилия България да развенчая, да обясни задълбочено за какво стана въпрос. Защото има два опита за регистрация на Омо и Линден. Единият е за политическа партия, нещо, което е забранено по българската конституция. На етническа основа не могат да бъдат регистрирани политически партии. И другия случай е за регистрация на неправителствена организация. И като стигнахме до темата Македония, да поговорим в другото ви качество в Европейският парламент. Вие сте постоянният докладчик на Европарламента за Северна Македония. Аз да си го обяснят хората, Джефри Ван Орден сте вие, който... Той беше докладчик за България. Британецът-консерватор, който години беше докладчик за България преди присъединяването към Европейския съюз. Да, и когато го попитаха с какво е помогнал за България, той каза: аз не ви спрях да влезете в Европейския съюз, не знам какво е помогнах, но в същото време не ви спрях. Такава е моята роля. Тъй, а и вие ли ще приемете такава политика и такава политика водите? Гледах края на септември, сте се срещал с новия външен министър на Македония, който идва за среща и с вас в Брюксел. Да, с Бояр Османи имахме среща и разговаряхме както за някои двустранни отношения, така и за това какво предстои в Европейския парламент, защото през следващия месец трябва да изготвим с колегите позиция на Европейския парламент, която да отбелязва напредъка, добрите тенденции, но също така и някои проблематични моменти. Какво ще пише в този доклад? Положителен ли ще бъде той за Македония? Положителен е доклада на Европейската комисия. Ясно е, че Македония тръгна по правилния път с правителството на Зоран Заев и предишното правителство имаше потвърден проевропейски курс, реализира една от големите стратегически цели, членството в НАТО, по път е да реализира другата стратегическа цел, членството в Европейския съюз. Няма отклонение
по тези два приоритета на македонската външна политика. В борбата с корупцията и организираната престъпност също има огромен напредък, така че аз бих казал, че Македония върви в правилния път. Как да се държи България, бихте посъветвал? Вие сте говорил с външният министър Османи за комисията по исторически въпроси. Аз смятам, че въпроса с историята трябва да бъде оставен в ръцете на историците. И грешка беше от македонска страна, това го подчертах и пред външния им министър, че една година нямаше заседание на съвместната комисия. Това създаде едно разклащане в доверието от страна на България, но също така не приемам за сериозен аргумента, че предсрочните избори едва ли не са възпрепятствали събирането и обмяната на идеи, дори по виртуален начин, по въпроси, които касаят историята ни. Явно е, че вододелът е 1944 година. Ако Гоце Делчев се е наричал за българин, определял се е за българин, той трябва да бъде прият като такъв. Оттам нататък трябва да намерим един прагматичен подход за работа с съседната ни държава Македония. Смятам, че в бъдеще Македония, Северна Македония, бидейки част от Европейския съюз, няма да има по-добър приятел и партньор от Република България. В интерес на двете страни е да бъде продължен този диалог. Добра стъпка, добра първа стъпка беше идването на външния министър тук. Добра стъпка ще бъде и предстоящото съвместно заседание на берлинския формат в София на 10 ноември, което предстои, да, където ще бъдат обсъдени както двустранни въпроси, така и много важни проекти. Европейската комисия представи своята инициатива за икономическо развитие и инвестиции в Западните Балкани, където се вижда, че връзката между пътната връзка, инфраструктурната връзка между Скопие и София е приоритет. Още повече там се набляга и на двата нови момента, двата нови приоритета на Европейската комисия, зелената сделка и дигитализацията. Това е възможност както за българската държава да покаже своята подкрепа към Република Северна Македония, така и възможност за българския бизнес да намери добро представителство в тези нови проекти. Трябва ли България да спре през декември, когато ще има точно такива решения? Как за първата Македония конференция, която трябва да бъде реализирана. Трябва ли да бъде България, спряна тази конференция? България трябва да се постави, разбира се, това с пълна сила означава, че и Северна Македония трябва да се постави за цел до 10 ноември двустранните въпроси да получат ясна пътна карта. Как да бъдат решени във времето? Защото едното спиране би означавало тежък, негативен отзвук сред нашите европейски партньори, би означавало делегитимация на голяма част от постигнато българска страна, заедно с това би обезкуражило и този крехък напредък, който е вече факт в страните от Западните Балкани. Вие сложно се изразявате. Не каква е пътна карта? Не е сложно. Значи Гоце Делчев българин ли или не? Това не е сложно. Ли въпрос на една среща? С това започнах. Че историческите въпроси трябва да бъдат решени. И когато бъдат решени... Трябва ли да бъдат решени? Въпроса за Гоце Делчев трябва ли да бъде решен до декември, за да и България да каже... Трябва да бъде решен преди декември. Защото казвате ако ли Гоце Делчев българин или не? Или България да каже, ми добре, съгласни сме да направим конференция, пък за Гоце Делчев ще да бъде решен. Въпросът трябва да бъде решен преди декември. Защото ако не бъде решен преди декември, ще има огромен политически натиск върху двете страни. И това няма да бъде от добре кого? За цялостното развитие. От международните партньори, разбира се. Какво? Международните. Тоест, Европа е настроена по-бързо да влиза Македония в... Не само за Европа. Защо България реши след толкова време да постави на дневен ред по време на председателството си членството на държавите от региона в Европейския съюз? Защото смятаме, че е важно. Защото смятаме, че трябва да бъдат интегрирани в Европейския съюз. Защото смятаме, че трябва да има ценности, които са близки до нашите. Защото искаме да граничим с съседи, които са така с високи демократични стандарти. И всичко това го направихме. Ще бъде грешно от тук нататък да направим другата стъпка, която да бъде точно на противоположната посока. Но ще бъде също толкова грешно, ако отстъпим от изходното си разбиране по случая с Македония. По въпроса с Македония.
Точка 17, Истанбулската конвенция. ДПС е за ратифицирането й, нали? ДПС щеше да бъде за ратифицирането на Истанбулската конвенция, ако темата беше влязла в Българско народно събрание. Ние сме ясно, че решението за Истанбулската конвенция е преградено от Българския конституционен съд. Трябва ли да се допуснат еднополови бракове, за да няма обвинения в дискриминация? Това е тежка спекулация. Никога Истанбулската конвенция не е говорила. Не, това е вече следваща точка. 18-та в нея се говори за промяна на закона за защита от дискриминация, за да се включат изрично половата идентичност като основание за дискриминация. И това, ако се включи, вече всеки мъж, който му пречат да сключи брак с мъж, ще казва: България пречи и ме дискриминира. Ако двама, които са еднополови, са включили такъв брак в Холандия, те могат да живеят в България. В това аз не виждам нищо лошо. Но ако обаче искат тук да сключи... По българското законодателство не е възможно към днешна дата. Трябва ли да стане? Те в точка 18 това искат. Това е въпрос на национална компетентност. Българските национални власти и българския законодател трябва да го реши този въпрос. Какво е отношението ви към точка 19, където се изразява особена загриженост от обезпокоителното депортиране на членове на турската опозиция в нарушение на международните договори и въпреки валидни съдебни решения, постановени от компетентни български съдилища? Ние се въздържахме по този въпрос, защото нямаме достатъчно информация. Директно ви казвам. Нищо не знаете. Не, ние се въздържахме, защото след преврата, чувал съм, разговаряхме с колегите, след дълго обсъждане решихме да се въздържим по този текст. А подкрепяте ли точка 20, която е срещу това българския закон за юридическите лица с нестопанска цел да създаде ограничения пред финансиране от чужбина на такива фондации и сдружения? Ние не трябва да се превръщаме във втора Унгария, мисля. Не трябва да има такива рестрикции и не трябва да гледаме на тези организации като на нещо вредно, което не се меси във вътрешните работи. Има ли риск европарите да спрат заради тази резолюция? Не мисля, но и ние не трябва да се поставим в такава ситуация. Защото в първоначалния текст на резолюцията имаше тежък призив да започне наказателна процедура срещу България, да се активира член 7, нещо под което в момента е Унгария и Полша. Но ние трябва да бъдем достатъчно ясно, че има проблеми в страната ни и тези проблеми стоят пред българското общество. Голяма част от тях могат да бъдат решени чрез общ национален консенсус. И нека да кажа две изречения само за това, което предстои по отношение на плана за възстановяване на следваща многогодишна финансова рамка. Ако България не направи адекватни действия и като предложения, преди това и като консултации, ние ще изпуснем възможности, които ни се предоставят, и най-вече от това ще страда следващите поколения. Ще бъдем губещи и най-вече следващите поколения ще бъдат губещи от възможностите, които ни се дават. А идеята на членството ни в Европейския съюз беше и според мен си остава да бъдем част от съюз, който дава възможности, а не ни ограничава. Въпросът е как използваме тези възможности. За крава, благодарение на европарите, България дава повече, отколкото за дете. Говорите за един много тежък проблем, свързан с демографията. И нека да не ви връщам много назад, но през 2017 година ДПС излезе с партийна позиция, след което тя прерасна в програма, където ясно се казваше, че всички национално отговорни сили, които споделят демократични ценности, трябва да имат няколко приоритета. Един от тях беше демографията, решаването на тежкия демографски въпрос. Втория беше образованието. Третия и четвъртия бяха точно това, за което в момента, 3 години по-късно, говори Европейската комисия. Скока, който трябва да бъде направен в технологиите, и следващия скок, който трябва да бъде направен в зелената икономика. Илхан Кючук от Обнови Европа, групата на либералите в Европарламента, избрано Движението за права и свободи. Илхан Кючук е и постоянният докладчик на Европарламента за напредък на Северна Македония по пътя и към Европейския съюз. Илхан Кючук в седмицата на Дарик Радио.